Състезанието е за енергийна ефективност на пътя в категория прототипи с електрическа батерия. И се надявам, че ще можем да преодолеем тия по-критични участъци от пистата и да постигнем по-добри резултати. Тази година основен пилот отново ще бъде Илияна Минковска. Тя се надява, че в това издание на маратона ще постигнат доста по-добри резултати. Имаме големи предизвикателства с пистата, тя е намалена, много от завоите са намалени, също това допринася за по-трудното минаване през трасето. Дебютът на Hydro RNO ще бъде в Турция на предварителния кръг на маратона Shell Eco Marathon Challenge. Той ще се проведе през септември. От 8 месеца се работи по проекта. До момента имаме изградено шасито и външната визия на автомобила. Автомобилът ще бъде задвижван от водородна клетка, която е стандартизирана за състезание екомаратон през 2017 година. Очакванията на екипа са да минат техническите тестове и да имат успешен опит на самата писта, а за резултатите да са добри. Екипът на TVN пожелава успех на отбора, който да се върне с призово място.